Здравейте! Отдавна не съм правила видео за канала ми Валентина Псалтирова на латиница. Сега съм отворила компютъра. В момента под рекламите на състезанието последни печели и реших да направя такова видео с нощи. Почти изплетох едно коте по майсторски клас на едно руско момиче на име Девяткина, по памет го казвам. Но не ми стига силиконовия пух. Обадих се на сина ми да дойде за колата, за да иде да си купа, да идем заедно. Той каза, че има работа. Малкия син го засяхал днеска. Парка Белите бризи с велосипеда си бил. Утре дано да дойде. Купа силиконов пух, да си купа и прежда. Красимира също ми обещава прежда да ми подари. Да идем да си взема 8 лева от Спиди. Днеска и вчера се обаждах в търговище на Светлана да си вземе цветето, но тя нещо си ослушва. Уж казва, не съм забравила, но живея на вилите и чакам баща ми да се върне от работа, за да идем и да го вземем. За сега пише, че не е взето. Ще проследа по-нататък да видим какво ще изпише. Рекламите свършиха. И аз смятам да привършвам видеото, а вие сложете лайк, коментирайте и се абонирайте за YouTube канала ми. До нови срещи!